Масова атака с киселина в Лондон. Инцидентът се е случил след като група хулигани се е развилняла след възникнал спор, твърдят очевидци. Афектирани младежи са започнали да пръскат случайни минувачи пред търговския център Уестфилд в източен Лондон. Жителите на района определиха случая като ужасен и отблъскващ. Шестима души са ранени, няма опасност за живота им. Органите на реда обявиха категорично, че не става дума за терористично нападение. Бях свидетел на атаките в централната част на града, но тя обикновено е таргет зона за такива нападения. Такива неща никога не са се случвали тук, но поради тази причина винаги съм се радвал, че работя и живея в тази част на Лондон, защото се чувствам на сигурно място. Сега обаче съм разтревожен и следя внимателно какви мерки ще бъдат предприети, за да се предотвратят подобни инциденти тук. Полицаи и лекари са се притекли на помощ на пострадалите при нападението. Едната от жертвите е бездомни, който е изтичал за помощ в закусвалня за бързо хранене в близост до търговския център. Органите на реда са задържали 15-годишен младеж за предполагаемо участие в инцидента. Агенция Reuters коментира, че броят на киселинните атаки, свързани с гангстърски спорове и обири в Великобритания, се увеличил значително през последните години.